Много благодарим за поканата, за шанса да свирим тази вечер пред вас на това страхотно място. И тъй като, доколкото знам, това е в момента възобновяване на празника на Бадемите, като първи път от много години насам, нека да има една дълга история от тук нататъка и все такива положителни усмивки да има навсякъде. Нещо свято и остава тя в нас за винаги.
вече ще сме други. Но не е така. Благодарим ви. Денис Гоев, Лазар Бенов, Джаз Орфиес и Славена Даскова. Още веднъж много благодарим на госпожа Овчарова за шанса да сме тук тази вечер.